И най-сетне стигнахме до реката. Но там се оказа, че няма никаква възможност, нито отляво, нито отдясно. Аз влязох в водата до кръста. Прецених, че мога да премина, но сама, без децата. Децата са малки. Беше доста силно течението, дълбока беше водата, опасна беше ситуацията, но колегите и от полицията помогнаха. Осветихме мястото, преценихме ситуацията и предприехме действия за евакуирането на децата от отсрещния бряг. Беше направен така импровизиран въжен мост, по който един от колегите, пожарникар, така с смело мога да кажа, с благодарност към него, прояви мъжество и храброст, успя да пренесе всичките 10 деца буквално на гръб. Измислиха начин с въже, през ръката ни прекараха на конче. Аз не се изплаших много. Направо ти беше ми забавно. Нека да, настаняваме. Дигане на лагерното знаме.